Subscribe to my channel. Присъединете се към мен, докато се потапям в 10 невероятни факта за тиквичките, които ще ви изненадат. Една често срещана заблуда е, че тиквичките са полезни само за консумация в салати или на скара като гарнитура. Всъщност те са изключително универсални и могат да се използват в различни ястия, от супи до основни ястия. Друга заблуда е, че тиквичките са с високо съдържание на калории, но всъщност те са много нискокалорични и богати на фибри, което ги прави отличен избор за здравословна диета. Много хора също вярват, че тиквичките са налични само през летните месеци, но с модерните земеделски техники те са налични през цялата година в повечето супермаркети. Накрая, някои смятат, че тиквичките са трудни за отглеждане, но с малко грижи и внимание те могат да процъфтяват дори в най-малките градини. Днес ще споделя 10 удивителни факта за тиквичките, които ще променят начина, по който гледате на този невероятен зеленчук. От богатата им история до изненадващите им здравословни ползи, тези факти ще ви накарат да погледнете на тиквичките в нова светлина. Знаете ли, че тиквичките всъщност са вид плод или че те са свързани с краставиците и тиквите? Всъщност тиквичките съдържат мощен антиоксидант, наречен кукурбитацин, който е доказано, че има противовъзпалителни свойства. Но това не е всичко. Тиквичките също така показват противодиабетни свойства и са отличен източник на витамини А и С. Те също така са богати на калий, който може да помогне за понижаване на кръвното налягане. И ако смятате, че това е впечатляващо, тиквичките дори съдържат съединение, наречено цитрулин, което е доказано, че подобрява кръвообращението и намалява мускулната умора. Един от най-изненадващите факти за тиквичките обаче е, че те могат да помогнат за намаляване на стреса и тревожността. Това се дължи на наличието на съединение, наречено триптофан, което се преобразува в серотонин в мозъка. И ако смятате, че това е впечатляващо, тиквичките дори съдържат съединение, наречено цитрулин, което е доказано, че подобрява кръвообращението и намалява мускулната умора. Един от най-изненадващите факти за тиквичките обаче е, че те могат да помогнат за намаляване на стреса и тревожността. Това се дължи на наличието на съединение, наречено триптофан, което се преобразува в серотонин в мозъка. Най-шокиращия факт за тиквичките обаче е тяхната невероятна лечебна сила. В някои култури тиквичките се използват от векове за лечение на различни здравословни проблеми, включително кожни заболявания, респираторни проблеми и дори рак. Изследванията показват, че тиквичките съдържат мощно съединение, наречено лутеин, което е доказано, че има противотуморни свойства. Не е чудно, че тиквичките са наречени супер храната на бъдещето. В заключение, тези 10 факта за тиквичките ни показват колко невероятен всъщност е този зеленчук. От богатата му история до изненадващите здравословни ползи, тиквичките определено заслужават уважение.